Как като агенция за недвижими имоти да правите видеомаркетинг на вашия бизнес с имоти? Обиколките на имоти са скучни. Хората купуват доверие, а не квадратура. Видеообиколките, разбира се, те трябва да се правят и се поставят в сайта и вече конкретно спестяват огледи и обиколки на самите агенти и консултанти. Но те не са в основата на добрия видеомаркетинг на бизнес с недвижими имоти. Проблема е, че масово брокерите показват в видеята кухни и тераси. Това не изгражда авторитет. Никой не се интересува от просторния ви хол във видео от 3 минути. Хората превъртат видеята ви, защото те са им скучни и еднакви. Ако лицето на вашия брокер обаче не е познато в квартала, вие сте невидими. Днес, ако не сте на екрана на телефона на клиента, вие просто не съществувате за него. Решението е: направете брокерите си в кавички кметове за районите им. Създайте видеа за най-добрите кафенета в квартала, за новите градини, за транспорта. Това важи както за квартали, така и за затворени комплекси, за села, за по-малки градове или микрорайони. Станете източник на информация и имотите ще се продават сами покрай това. В нашия екип провеждаме обучения за брокери на недвижими имоти и как те да снимат видеа и да са по-успешни. Помогнали сме на множество агенции да създават лоялни и успешни брокери в своите екипи. Свържете се с нас за възможност да се запишете за консултация с нашия екип.